Трети част. Не, сега ме изгониха заради тази овца Нора. Трябва да намеря начин как да си отмаста. Сетих се, сега ще си сменя аватара и името. И така ще питам тъпата Ани да ме добави. Ха-ха-ха-ха-ха. Аз съм гений. Нека сега си сменя името. Чакай, също трябва да си сменя гласа. Ти си смени името на Кристияна 55. Добре, сега и гласа. Така е по-добре. И сега да си сменя скина. Мале, най-накрая го смених този скин. Нека сега да напиша на тая Ани. Здрасти, имаш много хубав скин. И ти, искаш ли да те добавя към групата ми, че си търсим нови хора? Да, моля. Айде. Хора, ще добавя едно момиче. Така, хора, искам много да се извиня, че не качва толкова много време. Просто нямах никакво време да правя видеа. И очаквайте 5 часа